В Турция днес се провежда исторически референдум. 55 милиона турци ще трябва да се произнесат за или против разширяването на президентските правомощия. 252 хиляди полицаи и 128 хиляди войници от турската жандармерия са мобилизирани за охраната на референдума за конституционните промени, съобщи турският министр на вътрешните работи Сулейман Союл. Мерките за сигурност страната са повишени до най-висока степен. Разкрити са над 167 000 избирателни секции. Има секции в турските затвори. Гласуването на граничните пунктове, летищата и пристанищата продължава и днес и ще приключи в края на изборния ден. С самолети на Turkish Airlines бяха транспортирани в Анкара чувалите с бюлетините, подадени от избирателите в чужбина, които са около милиони половина. Тяхното броене ще се извърши след приключването на изборния процес. Опозиционната Народно-републиканска партия е сформирала в Истанбул кризисни щабове за предотвратяване на възможни нарушения в изборния процес. Юристи и близо 200 000 души ще бъдат доброволни наблюдатели. Последните проучвания на социологическите агенции сочат преднина за подкрепата на конституционните промени, като прогнозите варират между 53 и 60 на 100 в подкрепа на промените. Първите неокончателни резултати се каква да бъдат подадени към 19 часа местно време.